Поддържа ли футболен клуб Етър все още детско-юношеска школа? Ами до тази година поддържахме един отбор от младша възраст, защото виждаме, че тая раздробеност, липсата на средства, Етър беше изместен от базата си. Почнахме да търсим терени, за да участваме в първенствата. Играли сме в Келефарево, после ползвахме базата горе на военното училище. И играем с един отбор младша възраст, което просто е някакъв вариант, за да запазим някакво статукво и да участваме в първенствата, но трябва да кажа, че ако има така някой по-сериозен човек, дали ще бъде бизнесмен с по-сериозен бизнес, да поеме някакви ангажименти към нас, като клуб, аз съм отворен за това нещо и бих съгласил за нещо сериозно, да се прави нещо сериозно с Етър. Мнението ви за създадения през 2002 Етър 1924 ще успее ли единственият ни отбор в момента в професионалния футбол да се задържи в Б група? Значи, по този въпрос аз имах мое мнение до създаването на този клуб. Имах предвид, че аз съм и страна в случая. Не беше необходимо, просто защото го има един Етър. Но така са решили. Сега аз мисля, че във времето създаването на този клуб до някъде запълни тази празнина, която беше създадена от изпарянето на Етър. Но мисля, че този клуб вече трябваше да върви нагоре и да си търси местото в А група. За съжаление обаче нещата не са така и за кой ли път този клуб се бори да оцелява в професионалния футбол и това Б група. Сме длъжни да видим какво ще стане, дали този клуб ще запази своето место в професионалния футбол, което също е много важно и много неприятно, ако Етър, да кажем, 24 изпадне от групата, защото аз съм работил и за това клуб. И тогава вече най-вероятно да се търси някакъв вариант за възстановяването на имиджа на търновския футбол, защото ние бяхме една от силните школи в България. Липсата на средства не може да доведе до някакъв по-съществен резултат и затова почти всяка година този отбор се бори да не изпадне от групата. Алтернативата е повече средства за по-силен футбол. Това е. И за финал, има ли бъдеще търновския футбол? Естествено, че има. Естествено, че има бъдеще. Рано или късно пак ще имаме такъв отбор в А група. Но трябва да се изживеят тези катаклизми сега и мисля, че ще дойде този момент. Дано да е по-скоро, че централизирана детско-юношеска школа, база на добро ниво и вече оттам нататък повече финансови средства. Помощ от общините, задължително, защото ние не сме ЦСКА Левски, да дойде някой и да каже, ние купуваме ЦСКА, ние купуваме Етър и така нататък. ЦСКА ще го купят, защото е ЦСКА, но Етър няма кой да го купи. И виждате, че и при тях има някой път катаклизми, макар и че са доста големи клубове и на европейско ниво, обаче в днешно време и липсват тези финансови средства. Тая криза икономическа, която обхвана всички отрасли в България и по света, тя се оказва влиянието. Дай Боже, като отминат нещата, пък и ние да се зарадваме с отбор в А група.